Опа, тигрите! Добре дошли в първото ми видео, в което ще говорим как да си хванете яко момиче, за което всичките ти авери да се спукат от завист. От сега предупреждавам, че това не е канал, в който се говорят глупостите, които си свикнал да чуваш по медиите. 3 закона, които да спазваш, когато си пишеш с момиче. Номер 1. Бъди точен и ясен с намеренията си. Повечето мъже в днешно време се държат като пълни путки и никога не показват истинските си намерения към момичето. Това ги вкарва дълбоко във френдзоната и така никога не могат да постигнат това, което искат, да й пръснат путката. Ти трябва да си по-различен, много по-различен. Още от самото начало на чата трябва да покажеш, че имаш интерес към нея и че не си там, за да бъдете просто приятели. Разбира се, от критична важност е и как ще го покажеш. Аз лично го правя с къси шеги към това как вече сме заедно, как сме мъж и жена или други подобни базици. Мисля, че схващате идеята. По този начин демонстрираш, че имаш интерес към нея с чувство за хумор и не изглеждаш като поредния срамежливко, който не знае какво да прави, когато има яка путка пред него. Закон номер 2. Не бъди скучен. Започването на разговор с дама изисква креативност и умение за флирт. За да се откроиш от тълпата и да я заинтригуваш, избегни обичайните въпроси като «Какво правиш?» или «Как мина деня ти?». Такива съобщения често я лишават от интерес и ще я карат да се чувства скучно. Избягвай стандартните въпроси и се стреми към оригинални начини за привличане на вниманието й. Например, вместо това, сподели нещо увлекателно или поднеси нещо неочаквано. Картинка на самолет с съобщение като «Кога ще кацнем на среща?» може да бъде интересен и смел начин за стартиране на разговор. Не забравяй, тя получава множество съобщения всеки ден. Затова важно е да се отличиш и да предложиш нещо уникално. Създай ситуация, в която да я заинтригуваш и да я накараш да иска да научи повече за теб. Така че, не бъди като всички други и не използвай скучното как си. Закон номер 3. Това са няколко закона в един, но той е: не си пиши само с нея, не й гледай профила и никога не й гледай хайлайтс. Една от ключовите грешки, които мъжете правят, е фокусирането върху едно момиче и позволяването на въображението им да създаде идеален свят около нея. Не само, че гледането на нейния профил и хайлайтс води до неверни представи, но създава и ненужно напрежение. Когато гледаш профила на някоя мацка всеки ден, ти подсъзнателно си вкарваш мисли как тя е нещо повече от теб. Впоследствие, когато си пишете без да искаш, започваш да се държиш различно. Започва да ти пука малко повече от обикновено, защото вече си и гледал профила. Сигурно си представил как вече сте излизали навън и ви е било мега яко. Мислял си и как си качил стори с нея в Инстаграм и всичките ти бавно развиващи приятели са били като «ОМГ, вижте го малкия девственик. Най-накрая е с топ жена до него». Ами не е така. Все още не си с нея. Идеализирането е грешка, която много мъже правят. Ако не искаш да слагаш момичето, с което си пишеш на пиедестал, то ти трябва винаги да имаш повече от една опция и следователно винаги да си пишеш с тях. Държанието ти, когато знаеш, че освен тази мацка имаш и други насреща, е доста различно. Самата ти увереност е до тавана. А жените са като кучета и няма как да не го подушат. Това е за сега, лудите. Има още много неща за говорене, но вярвам, че тези 3 закона ще ви помогнат. Аз бях кралят на нощта и ще се видим в следващия урок по шибане. До скоро!